неволята и как тя учи, както и за силата на бащината обич. Преди по-малко от година бащата на едно дете, което страда от аутизъм, направи барокамера за сина си. Днес ефектът от нея е огромен. Тя се използва вече от десетки хора на различен възраст и с различни проблеми. Стажант репортерът ни Владислава Тричкова ви среща с този човек. Петър и Лилия Кондеви са едно от семействата с болно дете у нас. Имаме сина аутист, вече на 11 години. Една от терапиите, които направихме, последните, които правихме с него, беше именно барокамера и резултатите ни показаха, че това е нашата терапия. Това, което при Емил се подобри страшно много, е разбирането. В момента знае буквите, той в момента по неговия начин успява да смята, може да чете на срички, да сричкува до някъде. Как се казваш? Силно. Барокамерата, често я сравнявам с тор. Нали, тя сякаш тори мозъка и помага на целия организм да се възстанови. Изчиства тежките метали, изгражда, да кажем, връзките с прости думи, връзките в мозъка, които помагат и възстановяват състоянието, дават му възможност да мисли. В България никой не е правил барокамера от нулата. Петър решава да е първият. За място избира помещение в сградата, в която работи в Пазарджик. Нямаше кой да питам. Нямаше кой да ми каже всичко от до. Нямаше форум, в който е описано. Човек може да си купи една готова, напълно оборудвана, фабрична, но там са невероятно високи цени. Колко струва една готова камера? Най-низките цени са от порядъка на около 300 000 евро и нагоре. Колко ви излезе да направите това тук? Някъде от порядъка на около 100 000 лева. Най-основният компонент е самия съд. Налягането вътре е половин бар и това е равносилно на 5 метра. Между 5 и 7 метра са терапиите, които се правят. Под вода? Да. Това е повод за управление, по-скоро за мониторинг на самата камера. Преди Петър да направи барокамерата в Пазарджик, у нас има две такива във Военно-медицинска академия в София и една в частен медицински център във Варна. Част за процедура се записва предварително. Понякога се чака със седмици. Цените варират от 50 до 150 лева, а държавата не поема нищо. Това е даже горе-долу, може би, половината от разхода, защото все пак човек, който не е от града, той трябва да се премести там, се установи за определено време. Процедурите се правят на курсове. Всеки един курс се състои от около между 20 и 40 барокамери. Готов си, излизай! Това е терапия, която не е официално призната. Компетенцията на лекарите е много недостатъчна и те не знаят реално тази камера какво може да постига. А барокамерата помага при стотици заболявания. От често главоболие, през аутизъм до множествена склероза. Хайде да се съмбуваме, гърки. Давай, мам. Това е Гого. Той е на 9 години и също е болен от аутизъм. От няколко месеца ползва барокамерата на Емо, а до тогава Гого не може да говори. Пиле, аз те знам и став. Не, що тати там? Чудесата се случват. Браво! Ти знаеш ли, че като гледам и си надявам, че Еми така ще стане. Браво! Емо се влия от процедурите по-бавно. Въпреки това, родителите му продължават да помагат с направената в домашни условия барокамера на всички, които имат нужда от нея.